Здравейте, приятели! Днешното предаване приемете като продължение на предходното. Миналия път ви показахме няколко рецепти от различни краища на България. Общото между тях беше използването на брашно, т.е. тези рецепти спадат към така наречените тестени изделия. Днес темата за храната и храненето на българина ще продължи с рецепти на плодова, зеленчукова, млечна и месна основа. Ще ви покажем и ще ви разкажем за едни от традиционните български ястия. Хайде сега да стартираме с хубава песен. Веднага след нея ще стане дума за растителната храна. Растителната храна заема важно място в българската народна кухня. В зависимост от сезона, българите имат предпочитание към едни или други зеленчуци и плодове. Плодовете – ябълки, круши, сливи – се консервират под формата на компоти. Още по-стара технология е сушенето на плодовете. Имаме щастието да населяваме плодородна земя, която ражда и голямо разнообразие от зеленчуци. Ще бъде непълно, ако акцентираме само върху един зеленчук. Затова днес решихме да ви покажем рецепта, която включва много зеленчуци. Моля, гледайте и записвайте. Рецептата е наистина богата. Поликраище е известно със своите градинари, затова жените от Поликраище пожелаха да приготвят пред камерата на фолклорна трапеза една градинарска супа. Постна. Да. Какви продукти включва тя? Нужните продукти: зелен боб, грах, зеле кисело, бамя, карфиол, морков нарязан, пащарнак, картофки, лук. Всичко, което ражда градината всичко, на Поликраище. Да. Всичко, каквото ражда. И за целта започваме. Първо водата слагаме да заври. След това запържваме лука. Какви подправки вървят на тази чорба? Ами магданол с целинка, ако има, льощана, ако има, чер пипер, да се вкуси на според желание вкус. Вас ще ви попитам като количество еднакво всеки продукт ли слага? Ами долу-горе еднакво да бъде, от всичкото по-малко еднакво да е. Така, да започваме, казахте. Почваме първо, водата слагаме на печката да заври. Лука накълцваме. Първо ще запържим лука. Слагаме олиото.
към 100 грама олио. И да приготвим и останалите продукти. Картофките на дребно нарязани. Продължава ли днес тази традиция да се произвежда толкова много зеленчуци в Поликраище? Продължава. Всяка къща произвежда, ами, който няма на зеленчуковия магазин, пък всичко се продава. Пащарнака, най-интересно и то много полезно. Лезен зеленчук. Слагаме лука да се запържи. Заедно с лука слагаме и 3-4 скелитки чесън белен да се запържи. Слагаме червен пипер. И всичко ще го прибавим вече в предварително врялата. Сега, понеже зимата повечето от зеленчуците са приготвени, отбуркани са и предварително сварени, почваме поред да сложим първо морковите и пащарнака. Да. Тоест тези, които врат най-бавно. Да. Които ще се сварят. Да, да се поварят повече. Защо решихте точно тази супа да представите пред нашата камера? Ами защото всяка година на Деня на плодородието, който честваме в Поликраище, на центъра на селото, в голям съд, се вари тая супа и много я харесват поликрайщини, като сбор става, да. И много са доволни хората, много я харесват и затова решихме да я представим. По кое време на годината провеждате този празник? До 20 септември. Всеки каквито зеленчуци е произвел, изнасяме, изложба има, цялата община, гости, пееми най-различни песни. От клуба на пенсионера, от читалището, детския танцов състав играят. Става много тържествено, много хубаво, много гости. И черпите точно с такава супа? Черпим, да, по една купа такава чорба, разсипваме и всички опитват и много я харесват. Става много забавно. Какво следва сега да добавите? Ами почваме да прибавим от другите останалите зеленчуци. Нарязани на купчета картофки. Нарязвам карфиол. Зелен боб от буркан. Грав. Кисело зелен. Забравим солта да сложим. Разбъркваме. И пак оставяме да поръчим. Тази супа застройва ли се накрая? Не. Не, и брашно не се слага. Към тази градинарска супа върви фиде. Да, фиде се слага. Вече супата е готова всичко. Когато слага, е почти готова. Да. Да сбъркваме го веднага, защото ще остане на топчета иначе. Какво остава да добавите към супата? Ами сега за вкус в зеленчуковата супа може да пуснем две сухи люти чушки. Разбира се, не може българска чорба без люто. Да. Слагам и доматяно пюре с чушки. Малко доматянци. Малко да поври и слагаме и магданоз,
и чир пипир малко и 5 минути да поври и готово всичко. Супата е готова. Да може да си пусне лютата шипка вкуса и става чудна. Това ли е всичко по тази чорба? Ами това е всичко за... за зрителите да пробват и ще им хареса. Витаминозна, постна и малко ще налютява за загряващо през студените дни. Ние ще изпишем рецептата, за да може който желая да се приготви тази супа вкъщи. Ами пожелаваме на всички зрители много здрави и да готвят любимите си ястия. Градинарска супа. Необходими продукти. 2-3 глави лук. 5-6 килитки чесън. 200 грама зелен боб. 200 грама грах. 200 грама кисело зеле. 200 грама картофи. 200 грама домати. 200 грама бамня. 1 морков. 1 пащернак. 100-200 грама фиде. 100 мл. Олио. Подправки. 1 чайна лъжица червен пипер. Сол, магданоз, целина, черен пипер. На вкус. Яна от дома мила, гу-гу-гу-гу. Благотеле голабе, наше село мамила, гу-гу-гу-гу. Благотеле голабе, Сергени мамила, гу-гу-гу-гу. Благотеле голабе, тебе яна домаха, гу-гу-гу-гу. Благотеле голабе, чичувите клоне, на тайма класа. Тутиман, тутиман, тути либе на фидан, яря гагана, дзупа либе босо. На тайма пасат, надалеко гледа. Тутиман, тутиман, тути либе на фидан, яря гагана, дзупа либе босо. Надалеко гледат, на куде ще ида. Тутиман, тутиман, тути либе на фидан, яря гагана, дзупа либе босо. Пре Петрунко мори малаймо, пре Петрунко малаймо, ме се йодиме мори обидо. Se odi me obido, me ni de oro mori ne najdo, ni de oro ne najdo, me vaše selo mori dor trio, vaše selo dor trio, rajano u doma mila, gu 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 gu, gu gu tele galabe, čašu vite kone, na pojga kvasa, tu ti mele galabe, te ti libe na mila, nja ja gagana, zubo je lebe bose, joz dol ide mori ludomla, joz dol ide ludomla, donese pa na mori na sreda, Продължаваме по темата храната и храненето на българина. След рецептата на зеленчуковата супа, която видяхме, сега ще споменем и варивата. Те, подобно на зеленчуците, съставляват една голяма част от дела на растителната храна. Видовете варива са боб, леща, ориз, булгур. Миналата седмица ви показахме рецепта с булгур, а само преди няколко броя на фолклорна трапеза разгледахме темите за ориза и лещата. Сега настъпи часът на боба. Всички сме яли боб, но не е боб по-зидаровски. Вие ще ни го приготвите днес, затова първо да кажете какви продукти ще ползвате за този боб. Най-напред взимаме боба, го отрябваме от камъница вътре, каквото има, измиваме го и го слагаме в гарнето да се вари. В гарнето слагаме лук, слагаме, домати, гьозъм и сол и олио. Това нещо слага се в гарнето. Това като начало. Да, това като начало. И после вече правим запръшката. Как се прави запръшката? Запръшката слагаме в тигане малко олио, слагаме и лука, ситно накълцваме, и червения пипер и го запържваме. Това се казва запържване. Тук ще наготвите боба в гърне на домашното огнище в къщата си. Колко време ще ври в гърнето боба? Ами, зависи. Ако го притикаш по-силно огъня, нали по-бържа ври. Пък иначе, по правилното, то трябва да бъде набавен огън, за да стане по-хубав боба. Да не се развари, да си е цял боба. Защото иначе, като го слагаш много огън, той ври много бърже и става като на каши. Легенда ли е това, че трябва предварително да бъде накиснат или няма значение? Ви сега, има някой го киснат, има някой не го киснат.
Добре, нека да започнем с етапите от приготвянето. Най-напред какво правите? Най-напред трябва да го почистите. Да. Камънчета има някои, да кажем, други. Това на количество цукрен боб за колко души ще стигне? Зависи, ако е на чорба, нали, ще е на повече хора. Ако е за, за ихник, ако е, за по-малко ще е. Пак за двама-трима човека. Има някои обичат чорба. На чорба пък има някои искат на ихник да бъде. Ето, това го слагам. Винаги ли си готвите по този начин боба, да, и така си, да, знаете? И така сме запомнили от майка ми, когато съм гледала така. Боба вече е изчистен и измит. Сега следва да смесим продуктите, да, в гърнето. Сам. Да сложим боба в гърнето. Ето, изчупвам го. Слагам водата. По време на варенето доливате ли вода? Да, ако случайно изврява, слагаме още вода вътре. Сега слагаме лука. Пускаме някоя чушка вътре, пърлива. Това все продукти от вашата градина ли са? Да. Лука е от моята градина, гьоза е от моята градина, доматите са ги направени през лятото, са от нашите, и боба и него си сееме. Плодородна ли е земята тук, около село? Ами тя е хубава земята, когато вали, а когато не вали, всичко изсъхнува. Плащаме много вода. Водата е скъпа и плащаме много вода. Така, след лука? Така, след лука веки слагаме олиото. Слагаме и малко доматки. Те доматките може накрая, но и пак може да се сложат сега. И това е вече, сега го слагам на подправката на края. Подправката, тя ще бъде накрая. И солта също. И солта, да. Сега да поверим. Солта се винаги слага накрая. Добре, ами можем да слагаме и да вре боба. Изчакахме колкото трябва. Боба, предполагаме, вече е готов, но вие ще прецените. Може да вземете гърнето и да покажем на зрителите до каква степен се е сварил боба. Боба почти вече е готов. Ето, боба. Готов е. Да. Сега вече предстои да го направим за пръчката. И да се овкуси, да. До този момент той няма никакви подправки. Сега слагаме тиганя, слагаме олиото, ето лука и ние го накълцваме да се запържи. Слагаме доматките, тие заедно да се направим за пръчката. И сега ще сложим и гьозама. Да. Вие се знаете, покажете, да, го просто. Тази подправка ли слагате, ами, на бобата? Ами някои слагат и черен пипер, но сега не повечето хора не иска, защото пречел на стомаха. И затова слагаме гьозама. Сега вече сложиме, направим за пръчката. Слагам олиото в тигане. Слагам сега его кашена калцамтри. Сега слагам доматите. Поври мъничко с доматките да поври и слагам червения пипер. Солта тук в гърнето ли ще добавите или в запръшката? В боба тук слагаме. Така.
почти вече е готов. Изкарвам го до огъня, малко да поотихне, тогава да сложа червения пипер, защото ако сложа както е силно загрущено и като слагам червения пипер, той изгаря. А да изкарам малко да постои и тогава вече слагам червения пипер да бъде червен. И го слагам пак да поври още мъничко. С запръчката най-малко половин час да поври, тогава става по-вкусен. Слагам го пак на огън. Благодаря ви за всичко, което показахте пред камерата. Ще имаме възможност, вероятно, да опитаме този боб и да споделим със зрителите за неговите вкусови качества. Живот и здраве отново ви желая и бъдете все така гостоприемна и добра. И пак заповядайте. Боб яхния позидаровски. Необходими продукти. Боб 500 грама. Лук 1-2 глави. Олио 1-2 супени лъжици. За запръшката. Лук 1-2 глави. Олио 50 мл. Доматен сос 200 грама. Червен пипер 1-2 супени лъжици. Сол и джоджан на вкус. След градинарската супа и яхнията от боб, сега е време да преминем и към местните храни. В България най-много е консумирано свинско месо. Прясно и консервирано. Известно е, че ние българите познаваме различни начини за консервирането на месото и приготвянето на трайни местни произведения. Сланината, например, се консервира по два начина – чрез осоляване и чрез престояване няколко дни в саламура, за да поеме достатъчно сол. Консервирането на свинското месо може да стане също чрез достатъчно осоляване и опушване. Опушването се извършва по доста примитивен начин, като месото за опушване се поставя в камината на огнището. Така за няколко дни се извършва опушването. Ние българите правим и чудесна създърма от свинско месо, а също и от говеждо месо, както и пастърма от овче и козе, от говеждо и биволско месо. Консервирането на месото може да стане и чрез изпържване, след което се поставя в делви и се залива с мас. Друг начин за консервиране на месото е, като към ситно накълцаното или смляно месо се прибавят различни ароматни подправки и след това се пълнят с тази смес измитите черва на животното. Ето как се правят прочутите килифаревски карначета. Уважаеми зрители, фолклорна трапеза продължава. Предстои да видим как се приготвя още една от емблемите на кухнята на град Килифарево. До мен е госпожа Иванова, която ще каже какво ще прави. Ястието е килифарско карначе, което се приготвя изцяло от овнешко месо. Смила се месото на 1 кг. Готово смяно месо се слага 5 граба чубрица, 5 грама чер пипер и 23 грама сол. Ако някой обича по-пикантно да бъде карначето, се слага 7 грама чубрица, 7 грама чер пипер и 25 грама сол. Готовата смляна кайма, прибавяме продуктите и я пълним в черво и се получава карначето. Карначето се пече на скара. От какво месо? От овче месо. Овче, друго само не ползвате? Само овче месо, да. Не се смесва с никакво друго месо, само овче месо е. От кога датира тази традиция да се приготвят карначета в Килифарево? Виждаме, че тя е съхранена и до днес, както и вие казахте. Може би от там, че карначето се навива на кръгче и понеже Килифарево е известен с
увитите и привити гайтани от едно време и може би от тогава съществува, независимо, че някога не се пече карначето така навито, а се нарязва на парченца и докато старите хора казват, докато подскочи на скарата и е готово опечено. Просто много бързо, много малко му трябва да се запече и се обръща веднага. Вие тук ще ни покажете как се пълни карначето. Да. Може да преминем към този етап от технологията на приготвянето му, който всъщност е и най-важния. В машинката е готова умесена каймата с подправки. Умесената. А каймата трябва ли да престои с подправките известно време или направо пълно? Да, желателно е да престои, защото по този начин месото се овкусява и поема вкусовите качества на самите подправки. И сега започваме да пълним. Да пълним черевцето. Притиска се каймата добре, за да може да влезе и да се напълни плътно черевцето. Не е ли мъжка работа това? Ами мъжка е, но понякога и жените се справяме с това. Бързо става това. Така изглеждат карначетата. Напълнихме вече карначетата и съответно ще покажа по какъв начин ще ги приготвим за печене. Готовото напълнено черевце показвам първо по начина, по който карначето трябва да подскочи на скарата. Да бъдат еднакви долу-горе парченцата. И съответно карначето, което овито по килифарски. Като гайтан. Като гайтан, да. Но това, че са харесвали в миналото нашите гайтани, означава, че самият гайтан е бил качествен. И оттам усукваш го по килифарски. Оттам е дошла и думата. Сега, това е било карначенцето, което само навито се поставя на скарата, но днеска вече в съвременния живот си го правим малко по-съвременено. Така го промушкваме с едно шище и се пече така от двете страни. В днешно време има ли кой да поддържа традицията с производството на гайтани? Не, в момента няма вече, няма и такачен цех в Килифарево. Просто всичко е запазено така в музея, само като минало. До кои години са се пазили тези традиции? Са функционирали действително тези работилници? Ами, аз помня някъде, може би до 70-те години имаше една госпожа в Килифарево, която и тъчеше. Така беше в съседство до музея, живееше госпожа Гъркова, лека и пръст, която почина. Тя научи много дечица, много млади хора да придат, да тъкат. И тя познаваше добре естеството на работа и на самото гайтанжийство, което е било известен за наяд в Килифарево. Но просто времената са минят и на този етап всеки в къщи вече си изработва ръчно и плетиво, и шеф, и така. Сега остана да изпечем тези карначета. Да. Слагаме ги на скарата и за много късо време са готови оплечени. Вече сме до загрятата скара. Можем да поставим карначетата. Поставяме готовите вече напълнени карначенца и някъде от 10 до 15 минути с едно обръщане и ще бъдат готови. Вие сте майстора на тези карначета, сега ще кажете готови ли са вече. Карначетата са готови, опечени. Съответно ги махаме от скарата. Подскочиха ли? Подскочиха по килифарски.
благодаря за това, което показахте пред камерата на фолклорна трапеза. Уверявам зрителите, че уха е много ароматно, така че ако имат смелост, нека да се пробват да приложат тази рецепта в домашни условия. Бъдете жива и здрава и работете все така усърно в читалището в Килифара. Благодаря и на вас. Винаги сте добре дошли. Заповядайте на пътната трапеза. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! До тук във фолклорна трапеза ви показахме една рецепта с зеленчуци, една с варево и една с месо. И следващата рецепта ще бъде местна. Оставаме на темата храната и храненето на българина с рецептата чомлек. Какво месо включва тя и какви още продукти са необходими за нея, вижте сега. Здравейте, казвам се Камелия Христова. Ще ви приготвиме задушен заек или чомлек, казано по-нашински. Продуктите са 4-5 големи глави лук, кромит лук, гъби 250-300 грама сурови, 1-2 моркова, сланина, масло и маслини. Също така ни е необходимо бяло вино и вода и подправки. Това е типично лятно ядене ли? Да, типично лятно. Заека колко е тежък и домашен ли е див заек? Какъв? Заека е домашен, 1-2 кг. Млад заек е. С какво започва приготвянето на тази рецепта? Започва с нарязването на сланината, за да не залепне заека отдолу. Колко големи перчета се нарязва? Мина такива ивички, около 5 мм да кажем. Това е домашна сланина? Това е домашна сланина, да, тази годишна. Имате ли традиция да си приготвяте сланина по домовете в овчарци? Имаме, да. Отглеждат се прасета и късно есен или началото на зимата се заковат и така. Как я съхранявате? Зимата до лятото? Осолява се с морска сол, така нарезаната сланина и я редиме в гарнето, за да може да не залетне заека отдолу. След като сме сложили сланината, взимаме лука. Нарязваме го на едро, защото е задушен и той се стопява. Това вероятно също е домашно производство. Да. В нашия район това е традиционно, се отглежда. Първият ред лук, колко се слага от него? 2,5 кромитки. 5 глави взимаме. Сега вземаме да усолиме зайчето. Само го усолваме, защото сланината и маслините са доста солени. Тук хубаво се намазва. Зайчкото месо е едно от най-здравословните. Хранене здравословно.
капка намазаното с сол вече зайче го слагаме в гърнето. След това слагаме от маслините. С костилки са тези маслини. Да, с костилки са маслините. Те са 250 грама. Тук цялото количество слагате? Да, един път. Цялото количество маслини слагаме тук. После вземаме да нарежеме гъбите. Пак на едро. Те също нямат предварителна обработка. Не. Прави впечатление, че тук всичко слагате в суров вид. В суров вид, едро нарязано. Готови ли са гъбите? Да. Слагаме сега и гъбите в гърнето. Отново цялото количество гъби, да. Багърне ще събере всички продукти. Ще събере, да. И ще нахрани цялото семейство. Така. Следващия продукт е моркова. Слагаме 1-2 моркова. Пак на едро. Често ли приготвяте това ястие? Еми да. Веднъж месечно се прави. Особено който отглежда и домашни зайци. Може ли да се импровизира, да се добавят продукти или да се махне от тях? Може, да, по желание. Може да се сложи пушено месо. По вкус се прави. Така идва ред да сложим останалия кромит, който не остана. Втори ред кромит. Готви се с много лук, това е ястие. Следва след нареждането на лука. Нареждането на лука слагаме маслото. Не готвите с олио, нито с масло, а с краве масло. Краве с масло е по-вкусно. Зайчето е постно месо. Постно месо е трябва така, повече мазнинка. Затова слагаме и сланинка, и масло. Така. Тук едва ред да сложим и черен пипер. Други подправки не ползвате, освен черния пипер. Който обича, може сложи чубрика, джоджен. Ние сега. Това не се намира под ръка. Така. И сол. Има ли нужда ястието допълнително? Не. Сол допълнително не слагам, защото има в сланината, има и в маслините, затова не слагаме допълнително. Сега едва ред вече да сложиме последния ред сланина. Така приготвеното ястие заливаме с бяло вино. Количеството колко е? Количеството е 300 грама. Аз съм го сложила в това. Измерено е тук. Измерено е, да. Поливаме.
И 200 грама вода слана. Всичко е изчислено за големината на този съд. Да, нека да уточним това за зрителите. Да. Яденето е вече готово. Слага се по хлопака. Сега, за да го направим напълно задушено, си приготвяме брашно. Което тесто. Тесто. Слагаме малко брашно и замесваме с малко водичка. Това тесто ще послужи за капака. На капака, да. Да може ястието да бъде задушено. Колко време ще се готви заека? Така направения заек вече го слагаме в фурната на 180 градуса, като фурната трябва да ни е студена задължително, защото при топла фурна може да ни се спука гърнето и яденето да отиде по дяволите. Студена фурна на 180 градуса, 3 часа е приготовлението на това ядене. Така замесваме тестото и облепяме капак. Нека да поговорим и маничко за вас самата. От кога сте в горнополска Песна? Съвсем отскоро съм. Аз по принцип им бях фенка, но тъй като ме предложиха да участвам с тях, и аз сложих носията вече. Има ли ваши роднини в състава? Не. Не. Само приятели, и то добре. А знаете ли песните им? Доколкото знам, този състав има голям репертуар. Отчасти. Отчасти. Отчасти, да. Така направеното вече е готово за фурната. Идва
нас вече е гърнето с готовия заек. Предстои да отворим капака и да видим какво има вътре. Да видим какво е станало вече. Това е тестото. Тестото, внимателно, защото е горещо. Получило се. Получило се чудесно. Това е запечената сланина отгоре. Сланинка, морковчето. Сега предстои да направим една порция, за да видят нашите зрители как стоят продуктите вече наготвени. И ми започваме от морковчетата и така ще стигнем и до месото. Сервирането трябва да има от всичко. Да, говеча. Да. Малко и сосче. Ето порцията е готова. Сланинки, гъбки, маслинки, всичко си има. За аранжиране. Слагаме малко магданоз за аранжировка и е готов. Наготвено е това ястие, вече е сервирано и сега да кажем как се консумира, с какво върви. Еми салатка и студено винце бяло. Приятен апетит от мене. Чомлек. Необходими продукти. Един заек, едно парче свинска сланина, 4-5 глави кромит лук, 250-300 грама гъби, 150-200 грама маслини, едно пакетче масло, 1-2 броя моркови, черен пипер, босилек и дафинов лист по желание и на вкус, 300 мл бяло вино, 1 чайна чаша вода. Уважаеми телевизионни приятели, след зеленчуците и месото преминаваме към един друг вид храна, а именно млякото и млечните продукти. Те също се смятат за основни в нашата национална кухня. Ето няколко думи и за тях.
Прясното мляко, известно като преснак, пресник, се яде винаги преварено. С прясно мляко се приготвят различните каши – млечница, овченики, сутляш и други. Характерно за българите е и квасеното мляко, наричано още кисело мляко. Също така трябва да знаем, че основната преработка на млякото се прави изключително за получаването на масло или сирене. А какво представлява урдата, имате възможност да научите сега. Казвам се Анелия Паржанова, живея и работя в град Доспат, в читалище Иван Вазов Доспат. Днес съм приготвила продукти за една много лесна и най-вече икономична рецепта. Необходимите продукти, които трябват, са извара, на която викаме и урда. Тази извара вие сте си я приготвили, това е домашен продукт. Домашна, да. И масло. Това са основните продукти. Вече по желание може да се гарнира и с кашкавал. Започваме с маслото. Като количество колко е? 300 грама. Изчакваме да се препържи. 250-300 грама. Това е стара доспатска рецепта, нали така? Рецептата съм я запомнила от моите баби, прабаби и се е използвала в миналото много често и най-вече за това, че жените са били много ангажирани с работа на полето и нямат време за приготвяне на храни с удължено време. Са се спирали най-вече на по-бързи ястия, за приготвяне на по-бързи ястия. Има ли сезон това ястие или не? Няма и в миналото са го използвали за закуска. Основно това е за закуска, но аз мисля, че в днешно време може да се използва и за лека вечера. Приготвяте ли я сега в дома си? Да, много от семействата се я приготвят. Готова ли е мазнината? Да, готова е, получи се златистия цвят. И сега към мазнината прибавяме изварата, 500 грама. Съм приготвила към това количество мазнина. Трябва да попия хубаво мазнината в изварата и тя се препържва, докато поеме хубаво мазнината. Тя докато попие се препържва и малко самата извара. Поръсва се с сол на вкус. Ако изварата не е предварително посолена. Готова е? Готова е, да. Отстраняваме от огъня. Може веднага да се сервира в една част в чинията. Тук вече се правят порциите. Да, разделя се на порции, зависи от семейството. По желание вече може да гарнираме, докато още е гореща, с кашкавал. Кашкавала леко ще се разтопи, да, вероятно ще стане много вкусно. Кашкавала се разтапя. Пак за украса ръсим с щипка червен пипер. Това също е по желание. И накрая с една китка Макдонос привършваме това лесно и икономично ястие, което е било характерно за нашите баби най-вече. Урда с масло. Необходими продукти. Урда, извара, т.е. 500 грама. Сол на вкус. Масло 300 грама. Червен пипер 6 грама. Кашкавал 30 грама.
След толкова много рецепти днес, време е да кажем няколко думи и за подправките, без които не може да мине никое ястие. Подправките, които са използвани в миналото, а и днес, могат да бъдат разделени в няколко групи. Някои от тях са местни, а други са от чужбина. Те се поставят в храните заради техните хранително-вкусови и лечебни качества. И така, ароматни подправки са тези, които придават на ястията определен аромат. Черен пипер, бахар, кимион, канела, карамфил, ванилия, индийско орехче, анасон, магданоз, копър, дафинов лист, чубрица, джоджен, наричан още гюзюм, мащерка, босилек, пащърнак, дивесил. Към така наречените дразнителни подправки спадат чеснов лук, кромит лук, горчица, хрян, люти пиперки, черен пипер, карамфил. Багрилни подправки са червен пипер, шафран, домати и моркови. Към вкусовите подправки се отнасят лимонена киселина, наричана лимонтозо, захар, мед, петмес, пелин, сол, хининови кори, оцет. С тази информация приключваме за днес. Гледайте ни, приятели, и следващия път, когато ще ви покажем няколко рецепти от Дряново. До тогава!